Според популярната история, Исак Нютон седял под едно дърво, когато ябълка паднала върху главата му. Вследствие на това, той открил закона за притеглянето. Но може ли да се каже, че на Земята има места, където този закон не важи? Мистичното място Санта Крус, Калифорния. Мистери Спот, мистичното място, е гравитационна аномалия, разположена в горите на Санта Крус, Калифорния. В зона с диаметър около 45 метра се наблюдават необясними явления. Веднъж попаднали на това място, ще подложите на съмнение достоверността на физичните закони. Мистериозното място е открито през 1939 година от група изследователи, които отварят в последствие мястото за обществеността през 1940 година. От тогава то има стотици хиляди посетители от цял свят всяка година. На него хората стоят върху наклонена плоскост, а топки се търкалят нагоре. Хълмът на гравитацията, Канада. Хълмът на гравитацията в Ню Брънзуик, Канада, е популярна атракция вече над 100 години. Тук колите се изкачват сами по склона нагоре. Хълм на гравитацията, Лех Ладак, Индия. Този хълм се намира близо до град Лех в индийският регион Ладак. Магнитните му свойства карат автомобилите сами да се изкачват по склона, а летящите самолети са принудени да увеличат височината си. Някои хора споделят, че в обекта няма никакво магнитно поле, а става дума за зрителна измама. Според тях, пътят е разположен надолу, но окото го приема, че е нагоре. Скитащите се скали в долината на смъртта. В продължение на години, учените са озадачени от мистериозно движещи се камъни в Националния парк Долината на смъртта, в щата Калифорния, пише IFL Science. Тежките камъни се местят по дъното на пресъхнало езеро, оставяйки следи по песъчливата повърхност. Дълго време мистериозните движения бяха обяснявани с намесата на извънземни, магнитни полета или дори скалъпена шега. Учени от Института по океанография Скрипс са наблюдавали скалите в движение, за да намерят отговор на тази загадка. През зимата на 2011 година екип на института поставя на мястото 15 скали, на които са инсталирани GPS-и, като отделно биват постоянно наблюдавани с помощта на камери. След дълго 3-годишно наблюдение става ясно, че преместването на скалите се дължи на съвкупност от фактори. Първо, платото се пълни с вода достатъчно дълбоко, за да образува ледена покривка през зимата, но и достатъчно плитко, за да се виждат скалите. Когато през нощта температурите падат, се образуват тънки листове лед. Дебелината им е от 3 до 6 мм, което им позволява да се движат свободно. В слънчевите сутрини ледът, покриващ водата, започва да се топи и се разбива на големи плаващи къщчета, които се движат по повърхността от леките ветрове. Плаващите ледове избутват скалите пред тях с почти незабележима скорост по траектории, определени от вятъра и течащата отдолу вода, оставяйки следи в меката кал. За двата месеца, в които езерото съществувало, някои скали са се преместили с 224 метра, а най-голямото движение включвало повече от 60 скали едновременно. Твърде много съвпадения. Ще ни е интересно да споделите какво мислите. Навигацията на пеперудите монарх. Пеперудите монарх са единствените в света насекоми, които ежегодно мигрират и преодоляват огромни континентални разстояния. Притежават безупречна навигационна система, с помощта на която извършват съвършенни изчисления къде се намират в пространството, за да пристигнат на точното място. Учените, изучаващи тези технически аспекти, са категорични, че това е сравнимо с технология от най-високо ниво. Най-интересното е, че всичко това е поместено в главата на пеперудата монарх, чието размери не превишават размерите на главичката на малка игла. В Северна Америка има две основни мигриращи групи на пеперудата монарх. Тъй наречената източна популация се насочва на изток от скалистите планини. Това са 300 милиона екземпляра, мигриращи от северната част на Нова Шотландия и отсядащи на 13 места на нововулканичните планини в Мексико. Общата площ на тази популация е 250 000 квадратни метра. Някои от пеперудите се насочват на изток, към Бермудите. Оттам те летят без почивка към Бахамските острови, а след това към Куба, Ямайка, Хаити и Пуерто Рико. Също и към някои места на Гватемала. Западната популация обитава долините на запад от скалистите планини и зимува в местата покрай залива Бодега в Северна Калифорния до Баджи, Мексико.
Как се ориентира в поле това крехко насекомо, за да извърши такива мащабни миграционни прелети на хиляди километри и без грешка да достигне до места, които никога преди това не е обитавал? Някои пеперуди от вида прилитат 5000 км от Канада до Мексико и отиват точно на местата, където са идвали техните предци. Нещо повече, даже кацат точно на тези дървета, на които са кацали техните родители. Пеперудата монарх може да лети при спокоен вятър със скорост около 50 км в час, а ако има попътен вятър, тази скорост се увеличава. Повечето изследователи подозират, че магнетизмът на Земята им дава общото направление. Пеперудите се ориентират по положението на Слънцето спрямо Земята, за да определят своето местоположение. Но тази теория не е доказана и е само предположение. Златото на Третия райх. Стойността на плечкосаните от Хитлер и нацистска Германия съкровища би трябвало да е колосална, като се има предвид, че според различни исторически сведения, сред тях има златни слитъци, ювелирни изделия и чужда валута на обща стойност от 4 до 5 милиарда. В същото време, в края на Втората световна война, нацистските съкровища загадъчно изчезват от сейфовете на Райхсбанк. И до днес, за иманяри, екстравагантни колекционери и авантюристи, те са едно от най-търсените съкровища в света. Тъмният поток – Darkfall. Наблюденията сочат, че голяма част галактиките се отдалечават от нас в посока на точка, разположена между съзвездията Кентавър и Вела. Част от учените предполагат, че те се привличат в тази посока от нещо гигантско, което може да е друга вселена. Липсата на отговор по горния въпрос дава солидно доказателство за това колко малко знаем за космоса и Слънчевата система. Човешките катакомби, Чехия. Легендите разказват, че от чешките катакомби се носи музика от орган. През 1996 година учени успяват да документират този факт. Подземният проход е дълбок 9 метра и не разполага с нито едно помещение, в което може да се побере орган. Очевидците били подложени на обстойни прегледи от психолози, за да се изключи възможността за масова халюцинация. Основната сензация на това място обаче си остава светещият коридор. В пробите, взети от мястото, няма никакви следи от фосфор. Коридора необяснимо как излъчва червеникаво-оранжево сияние. Връзката мозък-тяло, или така наречения пласебо ефект. Медицинската наука едва сега започва да разбира начините, по които мозъкът влияе на тялото. Често, лекарите предписват лекарства без реална лечебна сила, които обаче помагат на пациентите, защото последните вярват в тяхната ефективност. Все още е много неясно как това се случва, но със сигурност възможностите на тялото да се самолекува са много по-големи от всичко, което съвременната медицина може да предложи. Дъжд от животни. Репортаж в австралийския таблоид Northern Territory News предостави доказателства, че падаща от небето храна е нещо повече от легенда. Според репортажа на 25 и 26 февруари, риба е падала от небето по земята в Уаджамано, Австралия, на 320 км от брега. Рибата, за която се смята, че е дребен бял костур, е често срещана в Северна Австралия. Според свидетелка на събитието, падащите риби са били живи. По света са регистрирани много други такива случаи. През 1578 година мишки се изсипват от небесата над Берген, Норвегия. През януари 1877 година престижното издание Scientific American отразява валеж от змии, дълги до 50 см в Мемфис, Тенеси. През 2007 година над Аликанте, Испания, валят малки жаби, а в Церо Сан Бернардо, Салта, Аржентина, паяци. Читател на Epoch Times заснема събитието. Американският изследовател Чарлз Форд прекарва години, изучавайки необичайните дъждове. Той събира около 60 000 изрезки от вестници, списания и други източници относно необичайни събития. В повечето случаи обаче всички теории се чупят пред въпроса защо само определени животни или обекти падат от небето. Защо, ако е въздушно течение, например, би избрал да издигне всички жаби от някоя лагуна, без да вземе вода, кал, водорасли и други видове от същата тази екосистема. Обяснението става още по-трудно, когато, подобно на случая с рибния дъжд в Австралия, наблизо няма водоизточници. Нито са били регистрирани урагани или торнада в момента на аномалията или предишните дни. В много случаи хората се опитват да припишат подобни феномени на експерименти, извършвани от извънземни.
цветната река Колумбия. През по-голямата част от годината тази река с кристално чиста вода е като всяка друга, но от юли до началото на ноември се превръща в многоцветно платно. Уникални водорасли оцветяват водите на реката в червено, розово, синьо, зелено и жълто. Това е реката Каньо Кристалес в Колумбия, чиято невероятна красота се дължи на мъховете и растенията по нейното дъно, които в определен период от годината цъфтят и създават тази колоритна гледка. За кратък период реката буквално разцъфва в експлозия от цветни палитри. Тази река, чудо на природата, е разположена в труднодостъпна местност, в националния парк Сиера де ла Макарена и е дълга около 100 км. Хората я наричат реката на петте цвята, течната тъга, а също и реката, която отива в рая. Платото Серания де ла Макарена, през което преминава Каньо Кристалес, също е уникално. Скалите там са се образували преди повече от 1 милиард години и са сред най-старите на планетата. Националният парк се намира между три големи екосистеми, всяка от които има изключително разнообразна флора и фауна. Андите, източен Ланос и амазонските дъждовни гори. Достъпът до Каньо Кристалес е невъзможен до 2009 година поради партизанска активност в района. От 2009 година посещението на реката е възможно, като прехода от ла Макарена до резервата се извършва пеш или с магаре. Нощуването, паленето на огън и пикниците в националния парк са строго забранени. Споделете ни в коментар имате ли фаворити за необясними феномени. Ако съберем достатъчно интересни предложения, ще направим видео изцяло от вашите коментари. Не забравяйте да ни подкрепите, като споделите това видео и се абонирате за канала.